Тук искам пред вас да направя един кратък коментар за ролята на инспекциите по пътна безопасност и идеята за категоризиране на пътните участъци в зависимост от близостта на движението, което ние сме го записали в нашите нормативни актове и стои така като едно хубаво изречение. Естествено, началото е поставено, но това не изчерпва темата. В този дух, сигурно малко ще бъда неловък, докато се ориентирам с устройството, но да се надявам, че това ще стане. А директивата, това е 2008-96 наречена, която безспорно постави темата за пътната безопасност на едно по-високо организационно и системно ниво в Европейският съюз като цяло и тя не принуди, иначе като норми, като конструкции, като биометрия, те съответстват, включително говори за улиците. Така, основният проблем, който у нас съществува, това е в пътната ни мрежа в експлоатация. Тук пред вас повече ще говоря за пътната мрежа извън населените места. Няма да се спирам умишлено в населените места, не защото не искам, защото ако го спремем в населените места, сигурно ще ни трябва една конференция още от поне 48 часа. Но тръгна са по-лекия проблем. Така, в този смисъл ролята и мястото на инспекциите е изключително важно, тъй като те фактически имат за цел да установяват и отстраняват преценени дефекти и опасности в пътната мрежа. Какво направи нашата пътна администрация в лицето на агенция Пътна инфраструктура? Тя разработи едни насоки, с които се опита да диференцира различните дефекти, които са в системата на поддържането и безспорно оказа влияние върху пътната аварийност. Както вече споменах, това е за нормативната ни уредба, е закон за пътищите и наречените вече насоки. Сега, имаме няколко вида инспекции, които така са предвидени. Това са така наречените регулярни периодични в този нормативен документ. Това е дадено по съответния ред. Другите, това са инспекциите, които са на местата, където се извършват строително-ремонтни работи. Една тема доста актуална у нас. Не на последно място, от миналата година имаме нов нормативен акт, който безспорно се опитваме да се въвежда, но често пъти, и сигурно и аз в моя телефон, имам парадоксални снимки на временна организация на движението и човек не може да разбере каква е тя. По-нататък, които тук се предвижда, са посочени в тези периодични и регулярни инспекции времето за техното извършване, както вече посочих и различните дефекти. Ето ги, които тук са посочени, категоризацията на дефектите, те са посочени фактически в 4 степени. Там ще ги видим и по-нататък в следващия слайд. Каква е идеята, където се преценява, че дефект е с особена степен на опасност, така нареченото червено, да се отреагира за 24 часа, кафявото е в 7, жълтия цвят 30, нали, с едно използване на цветовата гама за даване по-добра ориентация и нагледност на ситуацията. Ето ги различните тук, които са дефектите в тази матрица. Те са разпределени по класове пътища. Да, тук искам да отбележа едно неудобство, ако мога да го кажа неудобство, защото нашата пътна администрация направи един акт, като изостави старата четвъртокласна мрежа, която е почти равна на цялата републиканска мрежа от автомагистрали до 3-ти клас, на общините. Те нямат никакъв ресурс или минимален ресурс. И там бих казал, че даже не идва да кажа трагедията, колкото да не е цензурно, ще го използвам точно този изказ. Ето ги различните дефекти, те са по пътното платно, те ще ги тротуарите в населените места, където пътната администрация има отношение, както и други обекти, които тук са маркирани. Тоест, направи един опит това да се систематизира, което определено е крачка напред. Къде обаче инспекциите тук, както ги споменах в строително-ремонтните работи, това са така първоначалното приемане на временната организация, така наречените внезапни, те са в процеса на използването и заключителната, също и заключителната е много важно, тъй като ние не редко пъти се срещаме стари забравени пътни знаци, стърчат по пътищата. Инспекторите, това са служителите от пътната администрация, които установяват тези
дефекти и аз до тук направих това описание, за да отида според мен в по-съществения момент, а именно къде са проблемите. Значи първият проблем, че инспекциите са насочени действително за установяване и отстраняване на дефекти, които влияят на пътната аварийност, обаче не се взима предвид статистиката на аварийността по тази пътна мрежа. Да, вярно е, че тези дефекти оказват, но ние не можем да пренебрегнем фактора пътна статистика. Т.е. извинявайте, статистика за пътно-транспортните происшествия. Другият елемент, който така малко смущава, че проверките се извършват в една затворена система. Този, който трябва да ги извършва, прави проверката, което крие своите така недостатъци и склонност малко да бъдат прескочени някои така неудачи, айде да не кажа по-друга дума. И другият въпрос е, че инспекторите в областните пътни управления имат малко по-ограничени възможности. Ще съобща някоя данна, че има пътни управления, където ръководителят, директорът не е пътен инженер. Това не звучи много красиво за нас, но трябва да си казваме нещата такива, каквито са. Какви са сега предложенията? Първото предложение, естествено, и както е записано и в директивата, и респективно сме го адаптирали в закона за пътищата, да направим така наречената категоризация на участъците с аварийност. И веднага възниква въпроса, добре, ще правим една категоризация от какъв е проблемът, защо трябва да го правим? Значи категоризацията се въвежда, което не е изписано, за да може сложността от гледна точка на пътна безопасност, обектите, участъците, извинявайте, да бъдат диференцирани и на тази база ние да съсредоточим нашите усилия в тези участъци, които стават най-проблемни, където няма смисъл да правим, има смисъл, но в много по-малка степен на отговорност да правим инспекции, да пилеем ненужен ресурс, който в крайна сметка не е безкрайен. И в този дух, каква е идеята за категоризиране на тези участъци? Тук ще премина към една друга ситуация вече. Ще ви спра вниманието, кое може би на аудиторията малко е чужд този израз, но това е относителният параметър на аварийност. Т.е. на зависимост от транспортната работа, ние да правим категоризацията на нашата пътна мрежа. И още нещо, което естествено този доста тромав показател, отношението тежестта на пътно-транспортните происшествия, т.е. отношението на загинали и ранени към всички пътно-транспортни происшествия. В Европа се работи с този параметр по един друг начин. Там се дават вече като директни коефициенти за пострадалите лица, но тези коефициенти се извършват и се поставят на база оценката на щетите. И тук отваряме една скоба. В нашата страна все още липсва методика за оценка щетите от пътно-транспортните происшествия. Изключително важен елемент от цялата система на пътна безопасност, иначе такива конференции може много да правим, те са нужни. Словото да бъде първо, но ако администрацията не пристъпи към реализирането на подобни инструменти за въздействие, то нещата не са така ефективни. Ето, там това е описанието, какво представлява този параметр на транспортната работа, аз малко ще го прескоча. И каква е идеята? И тук искам малко в тази аудитория да спра вашето внимание, може би частично да се похвалим и частично да се разкритикуваме по следната причина. Значи дейността за концентрация на пътно-транспортни происшествия, която и сега се маркира и в директивата, в България съществува от 1972 година. Какво решава тогава ентусиасти? Казват, когато има две пътно-транспортни происшествия за година на участък от 100 метра, да се счита концентрация на пътно-транспортните происшествия. Който е точно в детайлите на този бранш, тази подход и сега нека да се практикува в Европа, но 79-80 година ние се отказахме от този малко статистически подход и тогава отново се върнахме към да го използваме този параметр на относителни коефициенти, относителен параметр на аварийност, който казва происшествията да, но в зависимост от транспортната работа. Тоест ние тогава отчитаме пробег, интензивност и така нататък. Връщайки се отново към диаграмата, какво направихме преди 30 години? Казахме, да, разпределението на пътно-транспортните происшествия е поасоново, може би е ненормално, поасоново,
Мисля, че в аудиторията е ясно тези измерения в статистическите величини, случайните статистически величини и казахме тогава. Над 85% разпределение на пътно-транспортните происшествия го считаме за концентрация на пътно-транспортни происшествия. Тогава на времето определихме този УР критичен, който виждате от 3,65, не искам ви пълна главата с тези цифри, това не е важно, но на базата на него и зависимост от интензивността на движението и дължината на тези участъци, които са в тази формулка, отдолу интензивността е N, дължината е L, времето периода T, тогава определихме тези критични стойности за съответните участъци и интензивности и те фигурират и сега са съществуващите нормативни актове. Къде ни е проблема? Първият проблем, че те са доста устаряли, 30 години, за съжаление, и трябва да бъдат актуализирани. Сега обаче стои следващите ходове. Добре, ние ги откриваме тези участъци, но защо тук сте си направили тези цветове, за да ни радват очите? Идеята е следната. Добре, гледам 85% разпределение. Добре, ами 84-то процентно разпределение, което, както се казва, е на една идея по-малко, то какво представлява? Ние не го водим за концентрация, не го наблюдаваме. С няколко думи. Идеята е това разпределение на аварийността, на относителния показател на аварийност. Ние го разделяме на групи. В случай червена е концентрацията, кафяво е много висока за степен на опасност, жълто опасни, останалите зелени са, наричаме, безопасни под средното. Съсредоточаваме си вниманието на инспекциите, се връща към тях, към кафявата и жълтата, т.е. за да имаме тази превенция, този проактивен подход, да не може така да се каже червената или жълтата, извинявайте, кафявата зона или жълтата да премине в червената. Ето това е цялата идея. И от тук веднага възникват идеи да се категоризира цялата ни пътна мрежа, естествено ще почнем с първокласните пътища, второкласните и по-нататък ще стигнем до останалите класове пътища с оглед да имаме вече по-целеви инспекции. Това са описанието, което тук ви го споменах. Сега тук ще направя един кратък коментар, който ще се различи малко от в минала практиката, която беше наложена. В европейската система се въведе една категория, така наречени бели пътища. Кои са бели пътища? Това е по инициатива на Испания. Участъци от 15 км, на които няма за 5 годишен период нито едно пътно-транспортно происшествие. Значи, ако ние искаме да категоризираме пътищата по този подход, крие опасности, един, който е ударил, както се казва, 10 ръки, шегувам се за цинизма, или с алкохолна употреба 2 промили и катастрофира, значи този пътен участък е лош. Този подход е доста така, за мен, много краен и затова идеята, ако искаме да мислим за бели пътища, би било редно да отидем в тази графика под 15. Значи, с няколко думи, чисто статистиката може да ви изпусна под 15% в кумулативната крива. Това е статистически подход. И над 85% това са изключенията. Значи, търсиме крайното изключение, търсим благоприятното изключение. Така, връщайки се още едно да приключа, идеята е да се въведат вече целевите проверки, които да бъдат свързани непосредствено с пътната аварийност, времето си, и ви благодаря за внимание.